възторжени. Диригента успя да извади всичко най-хубаво от музикантите, от певците. Беше фантастично. Въпреки така доста натоварената програма, която имах за деня, много се радвам, че бях днес тук. Аз не съм специалист по опера, но определено много въздейства спектакъл. Постановката беше превъзходна. Благодарим за прекрасната емоция, която ни достави. Солистите бяха наистина невероятни и струва си човек да си подари тези 3 часа, които ние живяхме. Благодарим на целия състав. Аз много харесвам гласа на Габриела Георгиева, но и гостите бяха изключителни. Емоцията, която е изразена чрез глас, не съм бил на нещо подобно преди. Докосна. Изпълнителите са много високо ниво, световно. През цялото време стоя, треперя и цялото бях настръхнала. Просто беше уникално преживяване. Не съм се усещала толкова свързана с емоциите си като цяло и комбинацията беше страхотна. Неповторимо изживяване, наистина. Прекрасно беше изживяването. Аз за трети път гледам Турандот, за втори път на Софийската опера. Водих ученици от училище Риорих сме и често посещаваме операта и беше прекрасно. Веднъж четох, че за музиката трябва сърце, а не умения. Така че мисля да се придържам към това. Страхотно. Много добре. Операта направо е възродена, откакто е Карталов. Много беше хубаво. Не съм очаквала на арията на Несон Дорма, аз се разплаках от удоволствие. Действително беше едно истински емоционално преживяване. Това не е първата Турандот, която гледаме, но може би най-добрата. Очаровани сме от изпълнителите, чуждестранните, но очаквах такова високо ниво. Безкрайно сме впечатлени, доволни и естествено диригента има своя принос, както и естествено Пламен Карталов направи операта на много високо ниво в България.